Обаче си прав, че ми е някакво неестествено преди обяд с тебе на повода и кафе. Има нещо нелогично в тая наша среща. Не изглежда естествено. Здравейте, приятели, гледате Спорткаст, спортния подкаст на DIR.BG и CORNER.BG. Аз съм Деян и днес ще си говорим в поредната ни среща с мой колега, на първо място приятел, футболен фанатик, готин пич и най-вече баща. Любящ на две деца. Абе, изобщо много дълго представяне направихме на Виктор Врачев. Той самия не заслужава такива добри думи. Какво правиш, Вики? Как всичко е наред, супер. Само където ми е прекалено рано още за такива неща, но да видим какво ще излезе до края. Ще излезе един приятелски разговор за футбол, кариера, медии и изобщо нещата, които така или иначе с тебе сме си обсъждали много пъти и предполагам, че няма много да се различава като интонация, като съдържание от теми, които сме си говорили. Просто има, има и актуални неща, защото аре да почнем от там, какво става с твой любим Нюкасъл тази година. Аз възлагах големи надежди на твоите хора, че пак ще, така ще затвърдат представяци от миналия сезон. Даже тук в средата на годината, някъде декември или януари, беше си говорихме с Иван и с Динко или с кой, как очакваме да свърши топ 4. Края на годината. Аз викам, според мен все още има шанс да се засилят, като им се възстановят хората. Викам, Нюкасъл може би ще влезат в четворката. Сега в момента, ако се сета какви неща съм говорил, ме фаща срам. То това беше мантрата на всички, включително и на привържениците на Нюкасъл. Нали? Когато се възстановят контузерите, всичко ще се оправи. Нюкасъл пак ще се бори за топ 4. Аз обаче виждам много голяма разлика през този сезон в сравнение с миналия. Просто отбора не надгради по начина, по който трябваше да надгради през лятото. Привлече един футболист за много пари, който все още на практика не е играл там. Изигра 1-2 мача, след това се доказа, че е залагал на любимия си Сандро Тонали, говориш. Да, и в крайна сметка тези 50-60 милиона отидоха на вятъра поне през този сезон, а това беше голяма част от така, трансферния бюджет на Нюкасъл. И когато добавим това, че отбора игра на няколко фронта с изобилие от контузени футболисти, трудно можеше да се очаква нещо различно, но все пак на фона на това, което беше в продължение на 20 години, аз в момента не мога да бъда максимално критичен, защото обикновено съм свикнал по това време на годината да гледам кои са отборите в зоната на изпадащите, има ли три по-слаби отбора, за да може Нюкасъл да завърши 15-ти, 16-ти или 17-ти, но да не 18-ти, 19-ти или 20-ти, така че всичко е окей. Приятели, не се изненадвате, сигурен съм в това, че с един от гласовете от лицата на Висшата лига в българския ефир започнахме директно от вратата за краката на тема английски футбол и конкретно любимия му на него Нюкасъл. Още веднъж да ви призова, както правя всеки път, малко е досадно сигурно, ако ви харесва съдържанието, последвайте канала, за да може да получавате по-често съдържание, да не изпускате нищо, а и на нас да ни върви добре. Сега. Да не се лъжиме. И добре де, чуваш ли някакви гласове? Аз много чувам някакви гласове, не знам те дали са повече фенски или така наречените пандити в Англия и такова, че едва ли не било добра идея да се помисли дали изобщо Еди Хау е човека, който може да надгради, да направи следваща стъпка. Вече се говори за някакво напрежение на тема Еди Хау, което според мен е, нали, аз съм странично, не ми пука чак толкова много за Нюкасъл, но ми струва странно да избързат и да го махнат, само защото не е направил два последователни силни сезона, при се, че миналия според мен беше по-скоро overachievement, нали? Надскочихте се малко. Със сигурност много се надскочиха даже. Аз така си ти отговоря. Имаме привържениците на Нюкасъл в България. Между другото много сме и сме много силни, както се казва. Те ходят на може би 60-70% от мачовете в Англия и наблюдават на живо. Аз съответно не мога да правя точно това поради ретушири. До... В този момент ги коментираш, да, обичайно ги коментирам мачовете тук от студиото. Но там усещаме, да, такава промяна, понеже аз съм изключително критичен винаги към любимия си отбор и след всеки лош резултат намирам най-лошото от представянето на отбора и там обичайно, когато коментираме в нашия чат, Еди Хау беше съвсем доскоро неприкосновена територия и нямаше как някой да каже нещо против него. Сега обаче се засилва едно такова мнение, че всъщност Еди Хау не прави точно това, което се очаква да прави. Чисто тактически не се случват нещата, както привържениците очакват да се случва. В двубой, в които изглежда елементарно как поне Нюкасъл трябва да подходи, пък дали ще стигне до резултат или не, е съвсем друг въпрос. И изведнъж
отстрани виждам как повече стават критиките и това е частния случай на генералното отношение, струва ми се, на феновете на Нюкасъл към Еди Хау, който продължава да се ползва с безрезервната подкрепа на Аманда Стейвали, която така отговаря за инвестицията на публичния инвестиционен фонд на Саудитска Арабия, конкретно от този клуб. Но ако нещата продължат по същия начин, ще започне така часовника да отброява времето на дните на Еди Хау, а предвид и финансовия ресурс, с който този тим разполага, би трябвало да няма проблеми с намирането дори на мениджър световно ниво, чисто като име и като успехи. Жозе Мауриньо. Да се надяваме, не. Но между другото, Жозе Мауриньо беше сега в Саудитска Арабия и веднага започна да се спекулира, че именно той ще замени Еди Хау. Нали, появили се някъде Мауриньо там, където има много пари. Е, ясно той защо отива там. Едва ли отива, за да се наслади на футбола. Да, те някъде бяха писали, че е почнал курса по немски, след като стана ясно, че Тухел се тръгва от Байерн. Дай след малко ще добавим в актуалните неща, обаче, тъй като ни гледат много хора, които те познават добре от екрана, но не те познават лично. И ми се иска да минем малко и през неща, които някаква част от тях аз знам, всъщност обаче някакви може и да не знам. Да почнем от там, защото директно за Нюкасъл стана въпрос. Защо Нюкасъл, как се влюби в този отбор, да почнем от там и изобщо в английския футбол, който ти е много на сърце. И след това малко искам да си минем през твоята професионална кариера. Но да почнем да защо Нюкасъл, откъде? Колебливата професионална кариера. Да, ти ясно, че цял живот всички екипи, в които работиш, те носят на ръце и на гръб. Не е нужно да си го казваме това. Защо Нюкасъл? Аз много пъти съм разказвал историята. Странна е. 1995 година, дискети, компютри, имаше една игра Championship Manager. Да. Беше на две дискети. Архивирани. Значи, ако не помните двете дискети с разархивиране, много сте малки. Малки дискети, защото преди това пък имаше и едни по-големи дискети. Е, големите дискети. Стандартните, да. Да, да. Аз кажем, на 22 сме инсталирали, да. Баща ми инсталираше Mortal Kombat, сигурно на 22 от тия големите цяла нощ. И в общи линии от тази игра тръгна всичко, защото нали, тогава да можеш да се превъплатиш в ролята на футболен мениджър от Висшата лига, отново 95-та година говорим. Беше нещо уникално и в общи линии така ми минаваха дните пред компютъра и развивайки отбор, който си избирам. Доста отбори в началото така преминаха през ръцете ми и още тогава беше ясно, че не ставам за мениджър, между другото, затова трябваше да се преориентирам, но тогава всички, които играехме на тази игра, в общи линии избираха Манчестър Юнайтед, защото в Англия те разполагаха с най-добрите играчи и беше най-лесно да станеш шампион. И аз си казах, абе няма да е Манчестър Юнайтед, обаче няма да хвана някакви слабаци, защото ние играехме между другото в мрежа или се събирахме двама-трима души в нас и играехме едновременно. А пък аз не обичам да губя и трябваше пак да избера силен отбор, отбор, който да развие и тогава в играта най-силният отбор. Да, Нюкасъл, след Манчестър Юнайтед беше Нюкасъл. Сезон 95-96, това е сезона всъщност, в който Нюкасъл пропилява изпусна 12 точки. За да не стане шампион в крайна сметка. И там това прословото интервю, ако помниш, на Кевин Киган, ще ми бъде изключително приятно да ги победим за Манчестър Юнайтед. В крайна сметка не успя да ги победи в онзи решаващ двубой. Едно попадение на Ерик Кантона тогава обърка всичко. Но така започна. Трябваше да избера друг отбор, да не е Манчестър Юнайтед. Избрах Нюкасъл и постепенно и се влюбих в този отбор. А много харесвах и Алан Ширър. Тогава не бях привърженик на Блекбърн заради Ширър, но ми беше изключително симпатичен като футболист. И те година по-късно станаха те шампиони. 96-та година, 95-та станаха Блекбърн, 96-та Ширър дойде в Нюкасъл, завърна се от дома и те някак естествено се получиха нещата да продължа с Нюкасъл и така вече значи, почти 30 години. Извода какъв е, че на тебе още в генезиса на любовта ти към любимия отбор идва страданието. В края на сезона месо си кажеш, бе, явно не ми е било описано с Нюкасъл. Не, аз обичам да ми е гадно и така цял живот с любимите много клубове. Много беше тежко тогава, да. Спомням си го. Защото и други твои любими отбори, да кажем, не ти носят много радост последните 20 години, ако трябва да сме така е точни. Добре, това е старта на любовта ти към Нюкасъл. А
по това време вече си имал някакво отношение, все пак вече си следял английския футбол като цяло. Нали, за да мога да си избереш отборите. Откъде идва? Семейно, лично? Да, абсолютно лично. Защото 90-те в началото, реално, аз, нали, ти си ми малко батко, да кажем. Малко, нищо, че изглеждаш модулик. Не, нямаше това телевизионно покритие, нали, то шум, вижте лига, не беше това, имаше, което е сега, другото, само, че... в този формат, да, в България като достъп, иначе естествено английския футбол. Една стелит начини и се оправяха нещата тогава, имахме така ли ги за мое щастие. Да, и тогава Sky Sports беше... достъпен. Да, достъпен. В крайна сметка можех да си гледам мачовете и... NBA по същия начин, между другото. Понеже знам, че на теб това ти е другата страна, да. Но да. NBA влезе и през ефир 2, нали, влезе си и без да имаш сателит начин. DSF тогава излъчваха мачовете от NBA. Изобщо бяха много едни такива... вече ми струват толкова далеч във времето, но много романтични времена, когато всичко беше много лесно в крайна сметка. Така и достъпът беше изключително лесен, за да се премине през това да трябва да правиш 1000 магари, за да можеш да гледаш нещо подобно. Сега в общи линии имаме абсолютно същото поднесено ни на тепсия. Да, върви тук една готина дискусия в последните епизоди на Спорткаст. Понеже правят отделни епизоди с въпроси, отговори, мнения, директно влизаме в дискусия с хората, които ни гледат. И там някой се беше похвалил, че за 60 евро на година е намерил вариант да гледа абсолютно цялото спортно съдържание, като говорим не просто българските канали, ами всичко, Дазън, испански, английски, всичко и така нататък, върват, почти няма епизод, който долу някой да не пита, абе къде е оня с 60 евро, да каже откъде да го взема. Най-накрая някой беше отговорил, че също става въпрос за малко така, нали, пиратско крадено съдържание, ама то, какво да си говорим? Да ти кажа, има схеми за абсолютно същото съдържание, което в крайна сметка може да ти излезе и абсолютно безплатно. Сигурно, да, ако нали, имаш търпение. Достатъчно грамотен компютър, но аз не съм в интерес на истината, но така съм чувал от хора, които са доста по-напред от мен. Сега предлагам тази тема да прекратиме, Викторе, защото ти си конкретно лично косвено потърпевш от нея. Ще излезе едно, че промотираме пиратско гледане на съдържание, което не е морално и укоримо, и второ, от това страда твоя работодател, така че дай да не продължаваме натам. И така, ти си дружбанец, нали? Дружба Сити. Born and bred, както се казва. Born and bred от Дружба Сити. Не, в интерес, наистина, началото беше в младост. След това се преместихме в Дружба. Бях да, Дружба повече. Трети, четвърти клас, но вече 30 години съм си. Дружба ми е в ДНК. Какво беше детството в Дружба? Ритахте ли? Ние долу, примерно, аз бях в Исток. Далеч по... Десетото беше Дружба мрази София, или такова беше десетото Дружба. Много хубаво. За всички е много странно, че, нали, приемат квартала като нещо много звукобно, пък то изобщо не е така, когато си израсъл там, в крайна сметка. И помага това да си от подобен крайен квартал. Футбол каква роля имаше в ежедневието ти, като беше сутрин, примерно 6-8? Сутрин, вечер, постоянно. Нищо друго не се правиш. Ставаш сутрин, излизаш, играеш, после отиваш на тренировка по футбол, връщаш се, учи на някакво, след училище. Пак същото. Имахме така осветление пред на площадката, пред вкъщи, което не беше чак толкова често срещано за началото и средата на 90-те години, та дори и до края им. И от тази гледна точка бяхме привилегировани, защото много късно играхме. Можеш да риташ до късно вечерта, къде, тренираш и организирано някъде? Тренирах, да, в ЦСКА, след това в ОФК, в Искър, но, нали, като направим този градеж, става ясно, че... Да, обикновено обратно да тръгваш от местното, локалното и стигаш до големия клуб. Че няма да се стигне до някаква феноменална кариера, там и трябваше... До каква възраст тренираш организирано, примерно? До 15 години, до 15 и нещо, преди 16-та си година вече. Спря организирани да тренировки. Да. Ама даваше ли си сметка сам, че няма станат нещата? В крайна сметка да, между другото, защото когато видиш нивото на конкуренция, а пък и ти какво няколко играеш? Много сериозни контузии имах за съвсем толкова крехка възраст и в крайна сметка, когато, нали, не играеш 5-6 месеца и се върнеш и видиш другите колко са по-напред вече от тебе, да, започваш да се преориентираш. Имаш ли някаква позиция конкретно, в която така се развиваше? Дясно крило. Дясно крило. Но бях и колко към 30 на килограма по-слаб, отколкото сега беше по-лесно. Хилка. Много голяма. Добре, добре. И в един момент
футбола става ясно. Аз сега, защото казваш, че го осъзна. Аз, знаеш колко ми беше странно, аз играх примерно до към 18 в баскетбол. И въпреки, че след 16-17 реално осъзнавах, че няма стане работата, пак когато трябваше да спирам, защото аз бях тръгнал и на 6 на училище и бях в, вече бях първи курс, когато бях втора година старша в школата. И едно такова, хем знаеш, че няма стане. Но ти си играе и искаш да продължиш. Хем да... после като теглиш чертата и няма да го направиш, вече си тотално се отказал, ти е супер тъжно, не мога да го приемеш даже. Някакво такова, има някакви моменти, в които се сещам за ония период и не мога да повярвам защо съм се отказал. Нали? При се, че няма да стане така или иначе. Но здраве, де. След това как се насочи към тази професия? Хората са свикнали с твоя образ, с твоите коментари, най-вече на английски, ама и на български матч. И за това ще си поговорим, за нашата лига. Как влезе в професията? Чакай са, Вестник Дума ли е началото? Между другото, да, там бяха първите опити, защото баща ми работеше там, но той не беше журналист, беше страньор. Оформлението на страниците, ако трябва да по някакъв начин максимално кратко да го обясним. Сега всичко се прави дигитално. Тогава беше на един празен лист с молив се разчертаваха местата за снимките, горе-долу позицията на редовете и така нататък. Отново говоря за едни много-много далечни вече строви се времена, но покрай него запознах се с хора в Вестника, с които сме приятели, дори и ти с тях вече толкова дълги години. С един продължаваме да бъдем колеги. Това е Боби Борисов. Иначе Дани Кънев беше така моя ранен ментор, който ме оформи и което не съм сигурен до каква степен в крайна сметка е комплимент. Добре, да, комплимент и замери за него, но така беше преди 30-ти години. Специални поздрави, специални поздрави от Дани Кънев, ако случайно ни гледа. Човек, да. Да, голям челсист. Ще трябва да дойде тук да разкаже какво става с Челси скоро. Той бяга от медиите, изяви, не знам защо, пък е супер интересна. Има толкова истории личност за разказване. Да, да. Там нямат приключване историите, но да, там ми бяха първите опити и след това, понеже пак ще трябва да кажа, че съм вече на колко? Минах 40 години. По това време имаше още казарма, когато завършвах аз. Мисля, че ти когато завършваше, точно я бяха отменили. Имаше, не, след мен я махнаха, но на мен е така ли, че не ми се наложи, защото съм негоден. А, така. Очите са ми зле. Е, аз бях годен и за да не отида в казарма, трябваше да запиша да уча висше образование, макар че тогава не ми беше максимален приоритет учението, но... За разлика от... Да. Кога? Но и в крайна сметка, без да искам, влязох с отличие в факултета по журналистика и масова комуникация. Майка ми много помогна тогава. Имаше приятелка, която ми даваше частни уроци по български език и литература и в общи линии ми разказваше произведенията, не ми се налагаше да ги чета. Тя така ги разказваше, сякаш съм ги чел. И ми спадна произведение, което знаех много добре. Помниш ли какво ти спадна? Любен Каравелов. И така, влязох с отличие. А, чакай сега, т.е. ти почваш нещо като стаж в Дума, преди да кандидатстваш, така ли? О, да, тогава бях още съвсем гимназист. Малък, просто след училище ходех там, за да се видя с тях, помагаш, да гледаме мачове от Висшата лига, защото всички бяхме привърженици до отбори от Висшата лига и така се зароди и приятелството между нас, което вече продължава 25-6 години. И когато завърших, беше някакво такова естествено продължение, нали, гледайки ги тях и опитвайки се по някакъв начин да им подражавам, да опитам и аз нещо подобно. И също време влизаш вече и в факултета по журналистика. Да, влязох в факултета по журналистика и масови комуникации и в мига, в който влязох, покойният, за съжаление, вече Сашо Авджиев правеше интервю в Българската национална телевизия за набиране на репортери в Добро утро. Едно легендарно предаване, да, беше. Да, изключително легендарно предаване. Добро утро с Сашо Джеф, да. Между другото, колкото повече гледам, явно с тебе остаряваме или не само с тебе, защото напоследък се хващам, че все по-често се сещам за това и сравнявам какво е било едно време с сега като телевизионни продукции и звучат точно като типични, нали, Чичо, дето мрънка и вика, е, едно време какво беше, но е факт, ако се замислиш събота и неделя, какви неща можеш да гледам, при се, че имаше една или две телевизии, сега какво е. Здраве. Та така, и отидох на въпросното интервю, просто защото случайно разбрах за него. Той ме попита тогава, нали, занимавал ли си се, искаш ли да се занимаваш с тази професия. Очевидно не се бях занимавал, нали, на 18 години, но понеже
бях започнал да следвам именно това. Каза, от какво разбираш? И аз казах, ако трябва да кажа, че разбирам нещо от нещо, да кажа спорт. И той каза, и по-конкретно футбол. Тук обаче става въпрос за репортерство в добро утро, което няма абсолютно нищо общо с спорта, но не знам поради каква причина, явно ме хареса тогава и извика тогавашния шеф в спортния отдел на Българската национална телевизия Методи Манченко и той ми даде възможност да отида на стаж там. Изкарах известно време, след това... Но ти стаж беше спортна редакция. Да, спортна редакция беше. Стажа беше ми безкрайно интересно и тогава всъщност реших, че наистина искам да се занимавам с кои бяха тогава имената в БНТ, които... Еми всички... Големи фигури в журналистиката в последните там вече колко стараха, 20-30 години. На които ти стажува. Най-вече с Ивайло Ангелов така си паснахме много добре и старахме приятели. И той беше човек, който тогава ми подаде ръка, ме научи на първите неща в професията. Така беше. Колко време продължи този стаж в БНТ? Около една година. След това обаче напуснах и отидох във вестник Еврофутбол, защото просто бяха хубави условията там и оттам пък почнах на 2-3 места да работя, спортни сайтове, Sport1.bg създадохме. Много легендарен с големите Иво Тонков и Цецо Лазаров бяхме колеги доста години там. Спорт даже едно. Вече започвам да се замислям през колко медии съм минал, докато стигна до нова телевизия. Повечето бяха, между другото, така в интернет пространството и вестикарството, нали, в Еврофутбол. Там изкарах, може би, 10 години, 10-11 години бях част от Еврофутбол. Пишех прогнози за шотландски футбол, за ирландски. Беше много интересно, защото пък се работеше само 2 дни в седмицата и то през нощта в общи линии можеше да работиш и други неща. По едно време работих на 3 места да съчетавах нещата. И малко образованието пострада, разбира се, заради това. Да, но трябва да се яде нещо. Някакъв супер време. Също време трябва да се яде нещо, защото всички знаем, не всички, може би някои хора пред екрана имат грешно представено. Всичките си пари за ядене, така да ти кажа. Млад човек, така. Бил си, често си посещавал сладкарници, библиотеки, книжарници. Сигурен съм. Добре, и ако трябва, да не след този период, всъщност, който съчетаваш по някои неща, оттам нататък идва, сега казано, сериозно, нова бродкастинг група. По това време, често казвам, не знам дали бяха нова бродкастинг. Трябва да се така да се назовавали. Всъщност, аз ти кога... си го знаех тогава като нова телевизия. Нова телевизия си беше. Да, нова телевизия и Диемите вече бяха... Диема вече беше... Нямаше ги още Диема Спорт. Беше Диема само спорт, Диема. Диема, да. Нова Спорт. Защото си спомням, че Диема имаше един период, който даже имаше идея да се направи пейпервю такова с Диема Екстра. Първия път, когато беше направена, беше, да, точно така, само Диема и Нова Спорт. Така беше. Коя година е това? Ти от колко 2011. Години? 2011? Да. Аз си мислих, че още по-отдавна. Не, от 2011, а пък там връзката стада, тъй като нямаше по това време чак толкова много познати привърженици на Нюкасъл за хората, които работеха в Диема и те трябваше да търсят гости за мачове на студията, да, на отбора. И ме извикаха един-два пъти. Аз не знам изобщо как съм им направил някакво позитивно впечатление, защото спомняйки се и колко притеснен бях, нали, само това помня, притеснението, нищо друго. А ти си гост на студиото, да, преди мача на почивката и след, да, нали, стандартно? Да, както в момента ти често идваш, примерно. Кажи ми, помниш ли кой е първият мач, на който те викнаха за гост? В интерес на истината не помня мача. А помниш кой беше водещ на студиото? Мисля, че беше Боби Борисов водещ на студиото. Беше в парк хотел Москва, в съвсем стари още офис. По-старата сграда. Не старата, а по-старата сграда. Да. Аз там не съм хъл, между И... Но колко притеснен бях всъщност тогава. На полувремето вече сме изгледали първата част. Мисля, че Боби беше наистина водещ, но не съм сигурен. Е, той ли е бил, той или по това време, да, другия, може Иво Дъсколов да е бил евентуално, или не знам, нещо такова трябва да. Или пък Жоро Драгоев. Или Жоро Драгоев, да, беше. Да. Няма особено значение. Да, треперушко гледа. Да, буквално треперя, черно ми е пред очите. Задава ми се въпрос какво трябва да промени Нюкасъл, защото Нюкасъл губеше в резултата. И единството, което успях да кажа, е да се стегнат отзад.
Нали, това беше първото впечатление, което направих, но очевидно тези хора... Било вече... е достатъчно добра. Впоследствие така, са видели други позитивни неща. За да аз още ги търся, не ги намирам, да, но явно екипа за, там. Колко вече? 15-20 години познавам. Браво, браво. Да. И поканиха ме. И поканиха направо да пробваш. 2011 година, да. И оттам започна всичко. Много бързо се случиха нещата. Започнах да коментирам, бързо започнах и да водя. Но тогава беше така доста по-трудно да се наложи, защото продукцията беше доста по-малко. Като обем. Като обем по-малко. Да. Колко мача давахте тогава, 2011-2012? Еми не давахме сигурно всички двубои. Сега колко сме давали. Пак голяма част. Според мен 4-5 мача се даваха сигурно. Да, абсолютно всичко, което бихме могли като часови диапазон да покрием. Всичко останало на запис, но аз сега гледам мачовете на запис горе-долу един или два от целия кръг. Всичко останало е наживо, просто защото има достатъчно канали, в които да се излъчи. Така е програмирано, да. 2011, прави сметка само, че от тогава са минали още 13, минават вече още 13 години, което е доста депресиращо. Аз 2011 бях 2011-та... Къде бях? Защото се познахме тогава според мене. Да, няма значение, му били в Т7 или в ринг някъде там. Аз ти казвам, че с напредването на годините става много по-трудно да си спомняш основополагащи неща, нали, като това, били важни, къде точно си работил и когато са повече, кои започват да ти се сливат периодите. Да, 2011 също тогава се махах, точно 2011 отидох от ринг в ТВ7. От BTV Media Group, защото тогава Косово ставаха някакви. Косово се познахме тогава. И тогава било косвено по-скоро, защото според мен да, 2014 се присъединих в екипа при вас и тогава открихме, че гнилите ябълки се харесват. Да, тогава разбрах, че не си чак толкова лош, колкото си мислях първо началото. Защо бе? Защо аз съм толкова мил човек? А, бях решил, че си страшна надувка такава, дето я да има изобщо какво да си кажа с теб, а то виж какво се получи. И напред, не че не си, но започнаха да се получават нещата, имаше нещо, да. Аз пък нямах някакви негативни очаквания към тебе. Странно, а те в последствие се появиха. Те се появиха след като те опознах. След като разбрах, що за сток си. Кажи ми в тия години, особено както си в екипа на Нова и на Диема, това да правиш, ние сме си говорили с тебе много пъти за състоянието на професията, на начин по който се правят студия, на телевизионерството в спортния му вариант. И ти ви имаш едно изречение, което ви много ме кефи, че не много пъти си го казвал, като си говорим двамата на побира някъде, викаш, аз ако не коментирам матча, не знам какво ще правя с живота си. В смисъл, толкова обичаш тази работа, която вършиш, и това е толкова важно много, според мен за доверието на аудиторията, защото знаеш, че зрителя винаги е прав. Зрителя винаги ще намери причина и трудно мога да му влезеш в обяснителен режим да не те харесва. Дали тебе, мене, Гошо, Тошо, Пешо или Драган. И винаги ми е правил впечатление, че хората, които имат най-високо доверие от аудиторията, не ти правят четки тук, но са точно тези, които им личи просто любовта, страстта към това, което правят. В спорта това по дефолт ще каже някой, че е нормално, защото малко е вероятно да станеш спортен журналист без да обичаш спорта, обаче последните 15 години пред очите ми видях много такива хора, които станаха спортни журналисти без да обичат спорта по начина, по който ние с тебе го обичаме. Нали, това е мое, ще кажете, субективно мнение. И пряко впечатление от доста хора, които според мен почнаха да гледат спорт, след като си намериха работа да ги дават по телевизията. Но при тебе го има това нещо, че обичаш това, което правиш, и това ти е дало някаква възможност да ходиш, беше на световното в Катар. Там имаш много истории, които трябва да ми разкажеш. Да се срещнеш с някои легенди. Направи ли го това интервю през януари с мистер Ширър? Направихме го, да. А, така. Да срещнеш по някакъв начин идолите си. Нали, сега вече си на 40+, вече едва ли го преживяваш толкова емоционално, обаче кажи ми какво ти носи тази професия в личен план, защото хората, нали, така си мислят, някакви журналя там си говорят, а всъщност това е едно най-близкото до детската мечта, като не си футболист, си станал футболист. Така е, журналист. Да. Пак възможност да съм свързан с нещо, което обичам. Аз в общи линии
замисляйки се, мога да кажа, че на мен 90% от времето от денонощието, хайде да не са 90, но 80% от денонощието ми е свързано с футбол. Аз дори когато не съм на работа, слушам подкасти, свързани с футбол. По този начин се приспивам между другото вечер, но... Кои подкасти слушаш? Те са най-често чуждестранни подкасти. Да. То е ясно, че започваш сутринта с подкаст. Това е задължително. И след това вечер си лягам с диатлетик. Но много са. Там има отделни секции за всички отбори. Особено много ми помагат за подготовката около студията, около коментарите на мачовете. Нали? Най-хубавото е да чуеш привържениците на отбора, какви очаквания имат към конкретната среща. Това диатлетик ти са твоите хора. Да, различна гледна точка. Но да, аз винаги съм казвал, че нямам абсолютно никаква представа дали изобщо мога да правя нещо друго извън това, което правя в момента, и може би това в известна степен е ограничаващо, но пък те кара да се опитваш да бъдеш максимално добрата версия на себе си в това, което правиш, и никога да не се задоволяваш с това, което си направил в предишното си студио или в предишния си коментар. Защото може понякога да се усети едно такова пренасищане, че дори един вид изхабяване от коментиране на много мачове, но имаш ли тази ментална нагласа, че това, което правиш, всъщност е най-хубавото, което можеш да правиш, това много бързо изчезва и така те държи фокусиран и концентриран, за да... Нали, сега, без да се лъжем, след като си изкоментирал 1000 мача, можеш да направиш и един, без да се подготвиш максимално много, но аз не си го позволявам, просто защото сам след това ще усещам едно такова чувъркане вътре в мен, че не съм направил всичко точно както трябва, и това поне според мен е нещо хубаво, така да живееш с това, което правиш. Няма по-хубаво нещо от това да работиш нещо, което ти достави удоволствие. Ти, вярвам, знаеш отлично така това е, така. И има просто хора, които менталната им нагласа е такава, не че при другите нещо лошо, нали, всеки трябва да работи нещо, за да се прехранва, но някои хора се чувстват окей, дори без да правят в работен план това, което биха желали, нали, каквато им е била мечтата, просто няма как всички да правят, да работят това, за което са мечтали. И аз не мечтаях първоначално за това, впоследствие се появи, но така, замисляйки се, за да чувствам един такъв вътрешен мир и да се чувствам окей с себе си, в огромна степен това е свързано и с работата, която работя, макар че има и доста негативни неща, като малко време с семейството, да не можеш да обръщаш внимание на хората. Всеки уикенд ти е зает. Да, абсолютно всеки уикенд ти е зает, но пък опитвам да компенсирам през седмицата. Аплодисментите тук са за Ваня, която продължава да те изтърпява. Въпросът ми е такъв сега, следващия. И от тази гледна точка само да ти кажа, че половинката до мен... Ама тя също се интересува от футбол. Знаеш, да. Какъв уникален човек е тя. Тя понякога се интересува от футбол повече от мен. Господ събира тези хора. Да, реакции, да. Защото аз не мога да си представя друг човек, който би могъл да изтърпи това, което е подложен, нали, като гледане на мачове и фокусиране само единствено върху това. Но тя гледа абсолютно всичко, с което и аз съм замесен. Така че. Тя гледа това, с което ти си замесен. Отделно обича и български футбол, знам... Уникален фен на Черноморе. Ти си варненски зет, да го кажем така, така че Черноморе е важно. А, ето тук ще трябва да ми ходатайстваш. Не, че нямам варианти само да си свърша работа, ама много искам скоро да направя един дълъг подкаст. Илян Илиев, трябва да му се обадим, когато не знам кога ще стане, защото той сега е доста зет. Но Черноморе много често присъства в нашия подкаст като тема. Понеже имаш един, да го кажем така, не кратък период. Не е много дълъг, но не кратък период, в който ти коментираш и беше част от екипа, който правеше и българския футбол в каналите на Диана. Заедно с други колебливи изпълнители, като този, който стои срещу мен. Е, аз основно с това съм се занимавал и това си ми е нивото на мен. Не, правил съм, разбира се, всякакви мачове и чужди първенства, обаче ми е интересно ти как гледаш на това нещо. Аз като си се връщам назад, защото не съм активен коментатор вече сигурно с 6-7 години, обаче винаги е било много различно за мен в очите ми да коментираш българския футбол и какъвто и да е чуждестранен. Нали, в твоя случай най-често е Висша лига или сигурно си прави чемпионшип, тук там е някакви мачове, но
Доста. Но, но идеята ми е, на мене ми е различно. Ясно е, че всеки може би отстрани ще си каже, че е много по-яко да коментираш. Ясно е, че нивото е различно. Английския или, или италиански, по-качествен, не знам какво. Обаче на мене винаги е бил по-голям кеф да правиш нашия. И не само заради нашото, не е заради някакъв шовинизъм, а заради тръпката, бе, човек, да си, на, да си в кабината на стадиона, да си, да си на стадиона. Ти можеш да си на стадиона и на английски матч. Има едно различно усещане спрямо, когато да, правиш български двубой, просто защото когато го правиш в продължение на 5-6 години, има пред, занимаваш се с български футбол, ти по някакъв начин се свързваш с самите изпълнители на терена, познаваш се с футболистите, нали, имало е случаи, в които така да са ми излизали след мачове с самите играчи, нали, вече след като са приключили двубоите и те не са на режим, само да споменем, за да не направим лоша услуга на някого. Но това са хора, с които ти така се срещаш много често и те ти стават част от така по-широкото обкръжение. Нали. Трудно би могъл да стане с прекалено много души, много близък приятел, но много по-различно е нещо, което няма как да го постигнеш, ако коментираш дори от място на събитието английски футбол или световно, или европейско първенство. Това са хората, които гледаме по телевизията, докато тези, които са тук сред нас, това са на практика същите хора като, като нас, с които така имаме много сериозна комуникация. И това е нещо, което поне според мен прави самото преживяване различно, а пък и така цялата паковка около самите двубой, пътуванията, чисто логистично, да, логистичната част от нещата също. Сега някой тръгнем да разказваме истории, няма да ни стигне, не, един 10 часа няма да ни стигне, само за една, две, три истории, да, между нас двамата дори, така плюс още от този страхотен екип, който бяхме. Така че страхотно е да се занимаваш с български футбол. Аз никога, въпреки така съмненията около качеството, не мога да кажа лоша дума за цялото това преживяване в 5-6 години. Липсва ли ти от време на време много, да правиш български мач? Много ми липсва. Аз и с Ваня много често така съм коментирал, но тя, както се казва, не дава да се връща в българския футбол. Точно заради логистичната част. Да, заради логистичната част. Защото трябва си и в петък в Разград, събота в Пловдив, после в Стара Загора, няма да се виждате изобщо. Но пък има и неща, които ръка на сърцето трябва да признае, че не ми липсват. Например? Еми, предпочитам да не говоря чак толкова много за тях, но нали знаеш, в българския футбол така порядките, нравите, целият хейт дори, който се излива, независимо кое как се е случил и ти как си го отразил. Просто тук вече е мултиплицирано много повече. Не, че го няма, когато коментираш английски матч, но тук вече се стига до едни такива висоти, които започват да натоварват изключително много. И тази част от нещата в никакъв случай не ми липсва. Ако съм те разбрал правилно, аз ще продължа темата, защото наскоро ставаше дума в един от нашите предишни епизоди, ставаше дума и на базата на, на комуникация с нашия зрител, за точно за тази част от ребуса. И аз поне съм страшно дебел кош в това отношение. И често казвам, разбирам какво кажеш. Мене понякога ме е натоварвало. Но в българския футбол, особено нали, ръководители, тук там е някои треньори и играчи, но те по-малко. Според мен повече ръководители и около клубните ръководители, разни такива странни, да не ги наричаме лакей, но как да ги наричам, сътрудници на по-ниско ниво. Тук там е и някои представители на медици, много тънкообидни. И аз затова беше тръгнал от някаква моя шега в едно на всичко отгоре забавно развлекателно студио. И споменах там после какви последствия имало, разказах част от една случка, която може би минимална, и сетих как докато бях активно в българския футбол, примерно от 2008-2009 до 2016-та, 15-16-та може би, това беше някакво ежедневие. Винаги имаше някой да се сърди за нещо, хейт от, нали, са от зрители нормално. Аз там до някаква степен вече съм се предал, дали няма как няма да се харесаш да на всички. На всички, да. Особено когато, примерно, има и намесена такава крайно фенска настройка на някой. Обаче това е наистина по някоя изтощително да знаеш, че
търсят първо вината в това, което е казал коментатора, а не в това, което се е случило реално и в което е зависело от тях. Има ли си такива случаи, в които, примерно, дори не е натоварващо, но с усмивка си спомняш за някой приятел или някой. Защото ти каза, понякога се случва да излизаме с футболисти след мачове, когато не са на режим. На мен това също ми се е случило, знаеш. Имал съм обаче възможността през годините много така балансирано да подхождам в тези ситуации. Аз никога не си направих някакво много тежко приятелство с хора от българския футбол, защото според мен в един момент това почва да ти влияе как коментираш. И да го пазиш човека или или да го критикуваш малко по-умерено. Но имало ли си такава ситуация на нещо, да е така да ти изкача, например, висти, в която да някой да ти е търсил сметка приятелски от хората, с които си излезъл, примерно, да пиеш по едно кафе след мача или не, по едно питие и така, да вики ти, що каза, че аз съм изиграл един слаб матч? Нали, случвало се, но така много шеговит тон, аз дори, когато точно се видим и когато човека ми е по-близък, първото, което казвам е, аз не мога да повярвам, че ти още играеш като титуляр в този отбор, нали, след това, което направи или нещо подобно, но там вече става въпрос за така по-различни отношения. Е ясно, че нали, не го мисля реално, просто се шегуваме. Няма, никога не е имало от тази гледна точка такива проблеми. Може би заради, всъщност за това именно с тези хора съм станал малко по-близък, защото носят на това на нещо. На майтап, да. Да, други хора не носят на майтап в българския футбол. Чакайте, едно време, аз тогава не бях в екипа, още не бях дошъл Партизан и Лудогорец. Ти ли го прави? Партизан Лудогорец бях замесен, но... А, не, Дими Тренев. Дими Тренев беше коментатор. Който не беше коментирал достатъчно патриотично, си спомням. Да. Е, тия неща май по-скоро не ти липсват. Но да продължим с английските страсти, защото... Така или иначе започнахме от Нюкасъл и сезона, аз продължавам твърда, че на Нюкасъл един от проблемите му като фен, страничен наблюдател е, че нямате план Б в защита особено. В смисъл, за мен отбора ви е твърде уязвим. Още миналата година си го мислих, ама тази година вече много лесно пускате положение и голове. Миналата година бяхме с най-добрата защита. Не, мислих си, че нямате достатъчно опции за дългосрочен проект и така нататък като вариативност. И сега тази година вече цялостната отборна игра в защита е проблем. Но давай за другите отбори. Като оставим, това исках да оставя Нюкасъл на страни. Обърнах внимание на Нюкасъл, чак пък толкова не са България феновете. Не мисля, че е някакъв проблем. Нали? В крайна сметка отбор се затвърждава и само за затвора темата. За мен най-голямата ирония е, че Нюкасъл отбора, който нали, всички казват най-богатия клуб в света. За мен това не е най-богатия. Това са най-богатите собственици на клуб. Които обаче нямат те право, нямат да, право си изхарчат, да си изхарчат парите. Искат, но нямат право. Което е абсурд от всякъде. Значи ние не мога да правим като Челси, не мога да правим като Сити едно време, защото имаме повече пари от тях, ама нямаме право да ги похарчим. Това е наистина абсурдно. Но може би пък и по-честно, по-интересно от тук нататък. Още, че не са всички равнопоставени. Тук всяка седмица се говори за тройния възел в Англия. Давай към днешна дата, анонсирам, че правим този разговор преди доста дълго време, няма да има доста дълго за стандартите, които са свикнали мачо от Висшата лига, защото има и FA Cup, има и пауза за националите, така че горе-долу... Сега има Висша лига, има преди уикенда, има Висша лига, не знам кога ще излучим епизода, но уикенда има 4 мача от Висшата лига, просто замесените отбори в челото на класирането играят в FA Cup. Няма да има промяна в тройния възел, да. който най-често дискутираме. Там е ясно, Арсенал, по голова разлика е Ливърпул, точка назад Ман Сити. Аз подозирам какво ще ми кажеш, но кой според тебе ще вдигне в Премьер Лиг тази година? Манчестър Сити. Не ме изненада. Така мисля. Но ще бъде безкрайно интересно, наистина, защото в момента, поне според мен, Арсенал са в най-добра форма. Чисто като представяне, като доминация, като резултати от началото на годината. На календарната е година откриха много сил. Много важно за последните кръгове. Виж какви мачове започнаха да печелят Арсенал сега, като тези, които ги провалиха да. Миналата година. С Брентфорд сега, с Брентфорд, 2-1, да, с гола на Кай Хаверц. Този матч през миналия сезон Арсенал, убеден съм, март, април или май нямаше да го спечели. Той не го спечели. Същия матч на практика коства първото място на Арсенал срещу Манчестър Сити. Онова зачетено попадение на Брентфорд, ако си спомня, след засада, която не беше отсъдена. И сега се получи нещо такова, грешка на вратаря. Нали, много са допирните точки, обаче Арсенал има опита и въпреки, че за мен така Манчестър Сити разполага с най-класните 11, които ако са здрави и играят, те не са даже 11, 13, 14 са. Но пък от друга страна Ливърпул без Салах, без Трент, без Ибрахима Конате дори срещу Манчестър Сити, да не споменаваме абсолютно всички кадрови проблеми. Да, защото е дълъг списък.
Ай, всички отбори минават връзки. Направи едни 30 минути срещу Манчестър Сити да накара гражданите да изглеждат толкова безпомощни, колкото аз никога в цялата ера, защото това си е епоха наистина, ера Гвардиола, да. На Гвардиола, не съм виждал Манчестър Сити толкова безпомощен. Така че, гледайки към всеки от трите отбора, може има за какво да се хванем, за да кажем, ето той ще стане шампион. Идея си нямам. Просто едно такова вътрешно усещане, най-вече заради историята, че досега никой не го е правил, да се случи 4 пъти поредни един отбор да стане шампион в английския футболен елит. Аз пък не знаеш, аз понеже пък го гледам малко фенски, малко пристрастно от гледна точка на Ливърпул, явно това прокрадва причини да не съм напълно обективен, обаче мога да намеря причини защо някой няма да стане и за трите, като фокусирам се естествено върху конкуренците. Защо Ливърпул няма да стане, не ги търса. Дали? И мога ги намеря много лесно, но си мисля две неща. Първо, те Арсенал са в серия от 9 или 10 поредни победи, 10 мисля, че са. Остават 10 кръга до края на сезона. Трудно ми е да си представя, че ще завършат сезона по този начин, непобедени в 20-30 поредни мача. Ми се струва. Е, могат да направят едно равенство и една загуба, ако спечелят всичко останало, би да, защото се очаква и други отбори и другите да сгрешат, да. Е възможно. Имат Манчестър Сити Арсенал след подновяването на... Така че сега си мисля, че Арсенал някъде нещо може да се случи. Не ме впечатлиха безкрайно срещу Порто в 20 мача, признавам си. То там са други мачове. Обаче Шампионската лига е друг турнир и особено за отбор като Арсенал, без никаква подигравка, защото знам колко много фенове на Арсенал има, а по-скоро фактология казвам тук. Арсенал и конкретно пък той е отбор на Арсенал, той няма опит в Шампионската лига и няма, и е логично тук да трябва да се взимат просто тия мача, независимо как. Сега естествено ще сложа в една скоба, че примерно Ливърпул като играе с португалски отбор и там се вкарат 5 още в първия матч и всичко свършва. За Сити единственото ми съмнение е това, което виждам, че има някакви конкретни матчи, в които просто ми се струва много по-уязвим този отбор на Гвардиола. И че това, че обръщат някакви резултати и някакви матчове, в които им се повежда, се случваше доста пъти, както и на Ливърпул, между другото. И сега в последния матч, като видях Де Бройне, колкото беше изнервен и ядосан от това, че цялата ми халфа линия не знаеш къде се намира, според мен той не просто за смяната беше ядосан, че го вадят, а от това какво се случва на терена, защото наистина имаше ни 15-20 минути, в които ветровете ги вееха много жестоко. Начин. Странно, обаче в момента, в който Де Бройне излезе, Манчестър Сити веднага с влизането на Ковачич си върна контрола върху топката. Според мен то беше просто тактическо решение. Той е вкарал още един човек в средата, защото пък при промените, които Клоп направи преди това, Джо Гомес го изкара отдясно, ако си спомнеш смените, които направи, и в един момент Гомес влизаше като инвъртед халф и Ливърпул имаше предимство, просто имаше един човек повече в средата на терена и при тази преса ненормална трябваше да се вземе някаква мерка от Гвардиола, защото беше въпрос на време. Аз продължавам твърда, че Диас можеше да вкара и да ми е по-спокойно. А, имаше ли дуспа? Имаше хетрик да вкара, разбира се, че имаше дуспа. Да. Добре, значи тук не сме на различно мнение. Не, защото имаше някой човек, ама все по-малко стават, които се опитаха да му убедят, че не се свири това. Аз не можах да разбера, като не го е свирил, защо Вар не го викна да го погледне, но явно и там има някаква нова топка. Най-лесното обяснение. Играе с топката. Той играе с топката, което... Ма това обяснение много отдавна не е валидно. Значи има защо да не се отсъди дуспата. Има 5% вариант, заради който да не се отсъди дуспата. Да, аз така ги смятам. 95 на 5. Окей, 99 на 1 да са. Нали, по този начин съдиите си измиват ръцете. Казват, това не е явна и очевидна грешка. Не е 100 на 0, за да извикат рефера. И съответно, ако беше свирил вътре, тогава пък нямаше да го викат да я отменя. Е, разбира се, да. Така че е въпрос на поредното спорно решение в английския футбол. Ние предния епизод да си говорихме за съди. В такива случаи, може би ще се стигне до решение. Доспа в 9 от 10 случая, този беше 10-я. И той беше 10-я заради магнитуда на матча, заради това, че е 90 някоя минута. С Херо, между другото, Димитър Димитров. Какво каза Херо при теб вчера? Да, аз не можах да го чуя. Еми, в общи линии, абсолютно същото, нали? Той. Знаеш колко експресивен и емоционален, да? И когато е замесен неговия Ливърпул и когато не бъде отсъден на дуспа в 90-та минута, гледай го, интересно. С удоволствие ще го видя в интернет. И така, ти смяташ, че Сити е отбор, който ще стане шампион. В тази битка... 34% за Сити и по 33% за
Ливърпул и Арсенал, така да кажем. Значи, толкова са изравнени възможности. Значи дори няма да го борим за тежка прогноза това нещо. Наистина никой не може да прогнозира в момента. Нали, всеки може да прогнозира, но вероятността да познае 1-3. Вие за FA Cup сте с Сити, така че то по-добре да говорим по други теми. Да, по-добре. Шампионска лига? Аз съм леко изненадан, признавам си единствено от една двойка, но изненадата ми е лека, защото Атлетико е отбор, който има изключително голям опит в този турнир. Мислих си, че Интер ще отстрани Атлетико. След Дуспи на Чоло Симеоне хората продължават. Ясни са 8-те отбора, не е ясен жребия в момента, в който правим разговор с тебе като двойки, така че това е малко хвърляне на боб, много голямо значение има как ще се паднат потоците, но според тебе Шампионска лига какво ще се случи? Само да ти кажа, че вчера, докато вървеше Шампионска лига, имаше матч в Англия. От висшата лига. 3-0, 4-3. Да, така че не знам дали има нужда да коментираме Шампионската лига при положение, че имаше 7 голово шоу в Англия. Наистина феноменален беше матч. Аз просто бях ангажиран със студиото около отразяването на двобоя между Борнемот и Лутън. Да, феноменален матч. 3 на почивката. Който не го е гледал, трябва да си го пусне на запис и да го изгледа. Нищо общо с Шампионската лига. Между другото, конкретно тези двобои, нали, сега. Отново с известна шега, но каква шега, когато наистина беше феноменален двубой. От четвърт финали до финали обаче Шампионската лига става турнир, който аз лично гледам повече. Признавам ти, не е да съм... Сега не съм от породата, примерно, Боби Борисов, защото с него сме си говорили, той не го е зачеркнал този турнир. Не му е важен. Абе, не го е зачеркнал сега максимално, докато Арсенал играе. Когато Арсенал играе, сигурно ги гледа, да. Турнира придобива една различна аура, такава. Най-вероятно, той скоро ще ми гостува. При мен беше така, аз гледах до групите, след като Нюкасъл загуби от Милан и отпадна, завършвайки последен, въпреки ма че можеше... Ма не играхте лошо, бе, вие даже си... Можеше да спечелят групата, ако не беше тази дуспа на Килиан Мбапе, която реализира там играта с ръка. Такива са съдийските отсъждания, нали? За всеки отбор има такива, за които може да се хване, така че аз по принцип гледам да бягам от тази съдийска тема, защото всички привърженици на всички отбори веднага ще изкарат 4-5 мача, в които техният отбор е трябвало да получи нещо такова. Ние така дискутирахме с Динко Гоцев и Явор Кръстев в понеделник. Точно след дербито коментирахме това нещо и развихме теорията. Той Динко основно, макар че ние така се поприсъединихме, че в Англия последните няколко години така от тия ключови грешки, които остават много и се коментират съдийските, най-често са в ущърп на всички останали, но не и на Сити. Нали, развихме тази теория, че за това е важно да се говори, когато има някаква... Нали, защото иначе баланса, съдбата ги поравновесява в един момент уж нещата. И веднага се намериха хора да ни подсетят долу в коментарите, за което ги поздравявам, защото ние не сме някакви безгрешни да помним абсолютно всичко. И ни припомниха този сезон матча на Сити с Тотнам, в който имаше един интересен авантаж, дето не го пусна, дето се свири края в момент, в който отбора излизаше там, трима излизаха сам в голова атака. Няма менеджер, който да не има претенции към съдбището. Сигурно няма отбор, който да няма претенции по някаква причина за това, което наследи. Тоест за тебе Шампионската лига с отпадането на Нюкасъл е приключила като тема. Нямаш прогноза, кой ще спечели? Надявам се да е английски отбор. Ими това значи Арсенал или Сити? Винаги се надявам английски отбор да я спечели, ако не я спечели български. Ако, след ако като някой български ден... няма чак толкова голяма вероятност в близко бъдеще да я спечели, да се ограничим с английски. Още една така хипотеза, която малко вероятно е случи, но ако Съндърланд играе в Шампионската лига и стигне до преките елиминации, ще се надяваш ли да спечели? Честно да си призная, не. Но добре, ми се струва точно толкова вероятно, колкото и български отбор да спечели Шампионската лига. Точно толкова, да. Може би... Докато сме на този свят, така да го кажем. Може би еднакво невероятни са и двете неща. В кариерата ти си имал възможност да се запознаеш лично и покрай работа, а и не само и покрай футболните среди. Те са доста широки и с много хора. Кажи ми някакви приятелства, които разви, някакви хора, с които спя. Ето, защото спомена вълния ден си записвал разговор с Димитър Димитров, херо, голямо име в професията в България, в треньорската професия в България. От различни отбори, различни пристрастия, говорим за тукашната ни кухня. Кои са така най-впечатляващите хора, с които си имал възможност да се докоснеш и да размениш някакви приказки. Когато работехме в българския футбол, да ни той те среща с... Аз като бях репортер първите години, първите ми срещи с Ицо, с Любо, с хора от този ранг, бяха така, да и гледам и си викам, аз верно ли правя интервю с тия хора на живо. И после в един момент, нали, го нямаш това притеснение, но имаш ли такива неща, които си ги спомняш, срещи, които са ти по-специални през годините? Аз ако, нали, започна да изреждам, ще забравя някой със сигурност. Нищо, няма да се сърди. Но... Няма да те гледа за да се сърди. Да. Изреди някакво.
Не, един ще кажа. Заради историята. И понеже вече не е сред нас. Никола Спасов. Много голям човек беше Никола Спасов. Великан като... Като човек. Като човек, като характер, нали, дори като треньор след това, което направи през 2015 година. Това е човека, който така ме приема в българския футбол, без изобщо някога да ме е виждал през живота си, без изобщо да знае кой съм, и изведнъж ме прие като част от неговото семейство, докато беше начело на Черно море. Нали? Няма как да не си признателен на подобен човек, който ти, така, ти помага в разговори, ти разказва, ти обяснява, вкарва те в материята, и то без така ти да си го молил, просто сядате на бутилка минерална вода, да кажем, и той ти разказва такива истории, че, нали, отново няма да стигне един подкаст време, за да ги предам. Извиняй, може да е проява на лош вкус, но бутилка ми драма вода тотална грозна лъжа от твоя страна в комбинация Виктор Врачев и Никола Спасов. Така ще кажа. И трябва просто да бъдем честни към една наистина готина, легендарна фигура в варненския футбол. И не само варненския, в българския. Велик човек и такъв характер. Ще кажа така, че ако имаше повече като него в българския футбол, нямаше да е чак толкова малка вероятността български отбор да се бори в Шампионската лига, защото целият ни футбол щеше да бъде съвсем, съвсем различен. И винаги ще казвам така неговото име, когато трябва да говоря за човек от българския футбол, който ми е дал изключително много, без някога да е искал нещо на среща. Да. И това са най-квалитетните хора за мен, които правят именно това, които просто от сърце помагат, без изобщо по някакъв начин да очакват някаква възвръщаемост, защото има доста и от другите, нали, които така ти се правят на приятели, обаче всъщност всичко е продиктувано от един интерес, и в момента, в който ти не изпълниш техните очаквания, изведнъж вече отношението е съвсем различно, вярвам, знаеш. Имаше при мен такива, признавам ти, когато бях активно в живите предания на български футбол, имаше най-малко хора в и около български футбол, които така си имаха своята, ще ползвам хубавата българска дума, адженда. Да, и за позитивни неща. И гледат да са близко до теб в момента, в който примерно им звънна няколко години по-късно, по някаква друга линия, да се чуваме, да свършим някаква работа, да сме си полезни един на друг. Вече изведнъж интересът е изчезнал рязко, защото аз примерно не съм в преките предания, не мога да им свърша работа, коментирайки да помогна на някой за нещо. Викам, то си личи. За позитивните примери, да, Корн Спасов, аз имам също някакво така много приятни спомена от лична комуникация с него. Помня веднъж, например, това беше обаче, ние тогава работехме на друго място, бяха пребили Спартак Варна в едно местно дерби. И вечерта съвпадна на място, където излезахме с екипа да се почерпим, с място, където празнуваше отбор на Черно море. Имахме някакъв много дълъг и много, много приятен разговор с него. Наистина, човек, който хем много, много обичаше, много разбираше това, което прави, имаше успехи, хем го правеше с едно такова спокойствие, с едно отношение към света, позитивно, усмихнато, любящо. Лоша дума за него не съм чул някой да казва, а това е много рядко в нашия футболен живот. И все пак, през годините си имал немалко гафове, убеден съм, както всеки един човек, който говори често и задълго. Изтъкан съм от гафове. Изтъкан си, да. Кажи ми първите, които направи, сигурно повече са били в началото на кариерата, когато си имал и повече притеснения, първите коментари, първите интервюта. Най-великата случка е в абсолютния ми дебют като водещ. Това е. Аз каква би трябвало е? Да я знаеш. Коя? Чакай сам, това не е за Стрелнеца отзад. Не. Това е първото ми водене на студио изобщо в живота. Нали, както стана въпрос, аз по принцип съм изключително притеснителен натюрел, така да го кажем. Не ти личи. И тогава горе-долу усещането беше абсолютно същото, като при първото ми гостуване в Диема, само че тогава аз бях водещ и трябваше аз да задавам въпросите. Добълът беше Зимбро ЦСКА. Помня. Да. Предаването беше му помрачително, между другото. Там явно бяха злоупотребили с спиртните напитки Молдова. Операторите. Това не в Молдова. Да, да, но наистина няма нещо подобно, което да се излъчи като, нали, трасе, което ни бяха пратили. Такива кадри от такива гледни точки, така бяха разположени камерите и така се движеха камерите, че те хващаше морска болест още на втората, третата минута от матча. Но да се върнем първо госта ми, Бойко Величков. Много опитен,
Поздрави на Бойко страхотен. Да. Още тогава беше много опитен, нали, говорим за преди колко вече станаха? 10 години, от 10-11 години, кога беше матч. Там беше някъде, да. И започва студиото. Привет, дами и господа, добре дошли. Студиото преди двубоя от втория предварителен кръг, например, на купата на УЕФА. Зимбро ЦСКА, в студиото сме заедно с Бойко Борисов. Първо изречение като водиш. Коментарът на там е излишен, как се чувствах до края на студиото. Бойко Борисов. Добър, добър старт. Да. Дай още някакви такива, моля те. Трябва да се замисля. Аз си спомням как... Имаше един матч. Лудогорец играха с... Ще ти излъжа за съперника. Европейски матч или български матч. И по същото време играят Нюкасъл Челси. Ох. И на почивката на двубоя в Разград има телевизор в коментаторската кабина, където веднага си пуснах. Да видиш как върват Челси. Без да видя как върви Нюкасъл Челси. 2 на 0 за Нюкасъл. Щастлив, доволен. В този момент 1 на 2. И виждам, че играчите още не са излезли на терена на твоя си матч. На моя си матч, който аз коментирам. Да. И съм си съвсем спокоен. Става 2 на 2 обаче. Така като по-емоционален, може да си представиш каква е била реакцията ми. Нали? Няма как да повторя това, което казах тогава. И в този момент видях, че не съм си спрял микрофона. А предаването беше започнало, просто разликите бяха 2-3 секунди между финиширането така на моето вербално избухване и влизането в ефир по телевизията. Дори още не съм събирал смелост да видя точно какво е излязло в ефир тогава. Дали цялата ти рада се е чула? Не, със сигурност не се е чула цялата, но са се чули последните 3-4 секунди от нея, което по принцип е достатъчно да бъда много сериозно порицан, нали, да разбера сериозната грешка, която съм направил. От тогава винаги, докато не започна да коментирам двубоя, винаги бутонът е изключен и никога не забравям за това нещо. През вече... преди две години, всъщност, вече през 22-ра зимата беше Катар, световно първенство, което ти беше част от екипа, който изкарахте колко? Един месец. Цялото световно изкарахте. За мен това беше много интересно първенство от една страна, заради всички тия спорове, дебати преди това за обвиненията в корупция. Са ясно, че е имало много причини да не се избира Катар, но след като се избра Катар, след като беше ясно, че ще се проведе там световното, аз ще го запомня с две неща. С това, че абсолютно всички, които бяха замесени там по света и у нас, и с български колеги, и с тебе съм си говорил, и със световни звезди, като се прибраха, казаха, че това е било най-добре организираното първенство. И другото, с което ще го запомня, е фантастичният финал. Нали, матчът между Франция и Аржентина беше финал с сюжетът от филм. Иначе самото световно за мен не беше много качествено в предишните фази, не беше безкрайно интересно в груповата фаза и след това, но финала беше фантастичен и организацията явно е била добра. Ти обаче си изкарал месец вътре и сигурно си имаш по-ясна представа. Какво беше да отидете вие тук да се хванете с екипа на Нова и да преживеете един месец в Катар с друга култура, с други порядки? Как изобщо, не знам откъде да почна с тия история. Уникално в така всяко едно значение на думата беше. И като преживяване, позитивизма, и като нещо, което на друго място просто не може да се случи, защото никога на друг път няма да има световно първенство, което на практика да е събрано в територия колкото София. Нали, всички стадиони бяха на подобно разстояние. Да. Ситуирани са едно, има световно първенство в София, си представи. Да. Но София има... трудно 20 качествени стадиона или там 8-10 стадиона покрити, обсипани с злато, стадиони в пустинята, които изглеждат като бедуинска шатра. Въобще такива неща, които много радват окото, виждайки ги. Нещо невероятно беше и така толкова монументално изглеждащо. То целият Катар, Доха, изглежда по някакъв такъв изключително футуристичен начин и ти когато попаднеш в центъра на Доха, сякаш си в 20-30 години напред в времето и виждаш какво ще бъде
може би тук след 20-30 години, може и след повече, но със сигурност сякаш гледаш в бъдещето, така изглежда Доха в момента, и в същото време, излизайки малко повече от центъра, се сблъскваш и с другата страна на монетата, нали? Виждайки всички емигранти, които са били ангажирани около световното първенство, начинът по който се логистично се осъществяват нещата в чисто нови автомобили, които ги карат хора от Непал, които издържат с тези пари, които получават по 15-20 души от семействата си. Въобще аз имах възможност и с тях много да говоря, защото там ги бе организиран в огромна степен транспорта. Можеше пред хотела ни, имаше кола, в която ти влизаш и казваш, аз съм за еди кой си стадион. Човека излизат, да, карате до стадиона, макар че пък там имаше едни задръствени, излизаше доста по-бързо с метрото да стигнеш до стадиона. Нали, пак правим оговорката, че става въпрос за територия, малко, колкото, да, София, да, и имаш възможност да отидеш на два, при желание и на три двобоя на живо в рамките на деня. Просто докато свърши единият двобой, докато започне другия, има час, а ти за този час можеш да смениш веднага стадиона и да отидеш там и да гледаш двобоя там. Да, наистина. Ти колко мачи изгледа на това стадион? Ами горе-долу, наколкото можах, дори в един момент. Извън тези, които коментираш. Да, извън тези, на които коментирах, ние бяхме постоянно ангажирани, понеже всички хора от екипа бяхме разпределени на различни стадиони, защото имаше много дни с по два или три мача, особено в началото бяха по три двубоя, и в мига, в който свършиш на твоя стадион, отиваш да правиш нещо на другия. Там има друг екип, който вече е там, обаче ти просто отиваш, гледаш мача или гледаш част от мача, финалните минути, преди това правиш някаква кореспонденция. В общи линии, от сутрин до вечер имаше футбол и ти си на стадионите. Кой ти беше на тебе първия голям форум, всъщност, на който си присъствал на място? Да, на място на събитието беше Европейското първенство през 2020 година. Европейското преди това, да. Да, иначе бях водещ на Европейското през 2016, когато отново бяхме, да, така с поделени права. Само че ти тогава беше водещ тук от София. Бях водещ тук от София, да. В това отношение Европейското, това беше ковидното европейско. Да, беше, да, в безкрайно много, да, страни и градове. Усещането беше пък коренно различно, защото тогава пък не можеш да усетиш, че си на европейско първенство, просто защото пътуваш за една страна в единия ден, седиш там два дни, отразяваш мача, прибираш се, стоиш в София 2-3 дни, отиваш след това в Нидерландия, в Русия, в Дания, постоянно пътуваш из Европа, но седиш там 1-2 дни и след това се прибираш, да, в София. Не е това, да, класическо не, усещане на голям, нали, форум. Да останеш на едно място и да усетиш цялата атмосфера от това място. Кога успя да срещнеш там на място от големите футболни звезди? Знаеш, че на такива форуми хората въобще не са в изобилие легенди, които работят дали като посланници на даден клуб, дали като пъндити за някакви телевизионни канали, гост анализатори. Имал си доста интересни срещи, сигурен съм, с хора, да, там на място. Иън Райт най-вече така ми направи впечатление с целия му антураж около него. Аз дори успях да си направя снимка с него, на която той изглежда така, сякаш сме първи приятели. Обаче историята беше, просто го видях обграден от 20 човека, асистентки, охрана, там вече може би и оператори, които се грижат за студиото на телевизията, за която той работеше, осветители, въобще абсолютно целият контингент беше наобиколил Иън Райт и до него достъп няма. Но аз така вдигнах ръка, подскочих 2-3 пъти, помолих му си, той докато вървеше, просто се обърна към мен, окей, фаст, застана, направи една изключително отработена усмивка, снимахме се и в този момент той само се обърна на другата страна и веднага продължи. Тоест, нали, нямаше време за разговор. Не, нямаше време дори думичка да си каже с него, и обичайно е така около тези хора. Майка Ричардс, между другото, беше по-разговорлив. Него го хванах заедно с Роб Грин, бившия вратар. Бяха пак около един от елиминационните двубои там в една от шатрите. Просто хапваха снакове преди началото на двобоя, нали, майка има нужда от сериозно подкрепление, да, от така хранителна гледна точка, но седнах при тях, разбира се, аз постоянно бях притеснен да им досаждам, то останах 2-3 минути, до той ме разпита за коя телевизия работя, колко време съм в Катар, дори се изненада, че стоим целия месец и съм направил повече мачове, отколкото той е участвал, нали, това беше първото, което каза. Изобщо
изобщо той наистина и извън екран е точно същия, толкова енергичен, позитивен. Той, да, ясно е, че много неща са заучени, отработени и така нататък, но няма как Майка Ричардс да е този Майка Ричардс на екран, ако той извън екран не е същия шоумен. Той просто е шоумен, много повече шоумен, отколкото беше футболист, макар че, ако си спомнеш, ако не бях контузиите, той на 18 години много добре, да, беше в английския национален отбор, но след това тези травми го... така посъкратиха кариерата. Имаш и други покрай Нюкасъл интересни срещи с комбири, с идоли. Да почнем от Чирър. Хайде да почнем от Чирър, защото е по-пресно. Съвсем наскоро ти имаше възможност да направиш разговор с... Да, макар и виртуално. С своя детски идол и герой. Какво се случи? Появи ли се усмивката на Виктор от едно време, от 95-та година, Виктор? Появи ли се в съзнанието ти в момента, да, в който го видя на екрана? Става просто такова интервю, не виртуално, а да кажем видеокол. Понеже видеокол, държим правата интервю, да, на висшата лига и те ни дават като опция. Разбира се, не всеки път биваме одобрени, но в общия случай, когато има легендарна фигура, която изпълнява ангажиментите си към Висшата лига, се отделя време на телевизиите, носителки на правата на Висшата лига за отделните страни, да могат да направят 20-минутно интервю с някой футболист, който застави в рамките на 2-3 часа, нали, обръща внимание на 5-6-7 телевизии, които са одобрени. Та ние бяхме одобрени за интервю с Алан Ширър, което аз имах огромната чест и привилегия да направя, и така в общи линии цяла седмица мислях само единствено за това. Костваше ми доста безсънни нощи. Не, че съм се подготвил допълнително, защото там... Ето, нали, ти всичко го знаеш, свързано с него. Знам, да, на Алан Ширър, но така като емоция, като преживяване, нали, чаках, нямах търпение това интервю да започне. Имахме известни така проблеми с... отразяването на самото интервю, просто там не сработи. Да, част от техническата част не сработи, но в крайна сметка интервюто се получи и беше прекрасно да го видя Ширър. Показах му, между другото, една снимка, той много се зарадва. От 1999 година Нюкасъл дойде тук в България да играе с ЦСКА в купата на УЕФА. Ширър беше с отбора и аз естествено бях на летището да го чакам. Тогава съм бил на колко? На 15 години още не бях направил. Или точно бях направил 16 години с така една тетрадка, в която играчите на Нюкасъл се подписваха. Да, даваха ми автографи. Тази момента, в който Ширър ми даваше точно на мен автограф, беше заснет и тази снимка попадна на първа страница на вестник 7 дни Спорт, брат ми. Като така... Благодаря му за това нещо. Той ми е изключително близък и така дори се вълнувам, когато говоря за него, но и той, понеже, не знам, безкрайно много иска винаги да пази тези моменти, въпреки че те реално не са неговите, а са мои, но той беше изрязал тази снимка, беше я ламинирал и ми я беше подарил за един от рождените дни. Аз естествено бях загубил вестника, не че съм забравил за снимката, но я нямах вече налична. Той беше успял да издири вестника, така да изреже, да я ламинират, а сега имам вкъщи въпросната снимка. А ти я показа и на Шира. И я показах на Шира. Преди това, между другото, 3 седмици по-рано правих интервю с Науберто Солано. Показах снимката първо на Солано и той каза: "А, Ширър с коса." Вика, чакай, още не сега ще му я пратя снимката да се види какъв е бил, и му я праща по Фейсбук, по Месенджер. Ти си с Солано на живо тук, да, до негото посещение. Солано беше тук по покана на фен клуба на Нюкасъл, българския фен клуб на Нюкасъл. Направихме интервю с него, да благодаря още веднъж на председателя, президента, както ние го наричаме, Опрези Андрей Аврамов, председателя на фен клуба. Много силно организирани сте в Нюкасъл групата. Това е енциклопедична личност, между другото, и ти предлагам и с него да направиш един подкаст. Аз още тук го каня. Правим един от следващите планове, точно такъв, да направим фен клуб плейлиста, в която да се фокусираме в поредица трансфери само за един клуб. Първите ти места, ако позволиш. С удоволствие. Подобна... Кажи, да Солано пише директно на Ширър. Да, и пише директно на Ширър.
Казвам, погледни се, бе, тука си с коса и почва. Той първо му написа, прати му снимката и след това voice message му прати. Mm-hmm. Да знаеш, тук има едно момче, се е снимало с тебе и му разказва, нали, цялата история, която аз току-що съм я разказал, искам да подпишеш снимката и да я върнеш с автографи и му затвори телефона. И аз така се, да, викам, супер, чакам между другото още да ми я подпише, да я върне, не го е направил. Ширът каза, докато си говорихме, че ще го направи и няма да забрави в никакъв случай. Та когато му показах снимката 3 седмици по-късно, го питах, Солано, показа ли ти? И той, да, как? Показа ми, а много се смяхме. Ние се видяхме миналата седмица, така каза Ширър, пихме по бира с него и си говорихме и за теб, и за България, и за Нюкасъл, и за фенклуба. Той разказа как е изкарал тук в България. Аз съм сигурен, че Ширър ще дойде скоро пак в България. Да, ако аз вярвам, че в момента е такава организацията на фенклуба на Нюкасъл, че те са малко като сектор. Собствениците на като собствениците на клуба от Саудитска Арабия, амбициозни, с ограничени възможности. Да, и точно толкова амбициозни, така че изобщо няма да се очуда, ако в близко бъдеще и Алан Ширър дойде тук в България, имаме възможност отново да се докоснем до него, защото той е, вярвам, любимец не само на феновете на Нюкасъл. Ти не би имал нещо против да отидеш и да се срещнеш. Аз ще ти кажа, той е комична фигура в английския футбол и за мен това е човек, най-великият реализатор в цялата история на Висшата лига. Истинско удоволствие да го гледаш. Неговата връзка с Нюкасъл и емоционална, житейска, всякаква, изобщо факта, че той остана верен на този клуб. При се, че имаше и други избори, които можеше да вземе през кариерата си. Хищник, голф хищник. Аз съм голям фен на Ширър от едно време и сега като и говориш, че неща се сещам. Холанд ми напомня, между другото. За мен няма същата аура в наказателното поле. Не знам, различен ми е малко Холанд. Ай, може би удъртяваме, когато си гледал някой на 12, на 15 и ти се запечатал винаги тази носталгия по времето. До сега не може да се сетя за такъв реализатор, нали, който да знаеш, че ще вкара 3, само да е здрав и ще вкара горе-долу толкова мачове, толкова голове, колкото и мачове има. Ето той сега до някъде, като така цифри, чисто статистически се... Макар че според мен Холанд изпуска доста повече, отколкото хората му дадат кредит. Смисъл, той вкарваше много, дори миналия сезон покрай тия 3 гола, които вкарва, изпуска още 3. Ширър ми каза, че ако той е играл в този отбор на Манчестър Сити, с лекота ще вкара 50 гола. Това ще я ти кажа, аз че той беше качели по-ефективен и понеже ти говориш в началото за подкасти, които гледаш, аз съм голям фен на The Rest is Football. Това, което правят заедно с Гари Линакер и Майка Ричардс. Майка Ричардс, така не че е клоун в групата, обаче Ширър редовно се включва примерно от колата на път от един стадион до вкъщи. Изобщо много, много типичен натурален човек, който сам си казва, вика, вчера гледах мача в един пъп, отидох в пъп да си го гледам. Той отиде сега на мача с Фулъм в FA Cup, в сектора, агитката на Нюкасъл, вътре в сектора, и вече когато Нюкасъл водеха комфортно в резултата, всички камери бяха ангажирани с това да намерят къде е Ширър, показаха го така с една типична Peaky Blinders шапчица. Да, той там беше с сина си, мисля, че. Да, с сина си, с дъщеря си беше също. Въобще така с цялото семейство беше отишъл. Нали, Ширър да отиде вътре при феновете, при гостуващите, при привърженици. Това е една култура, която на нас тук ни е. Точно това ще я ти кажа, тази футболна култура, която има на много места. Нали, фокусирали сме се върху Англия, но тя не е само там, която ти дава обяснение защо се обича по този начин тази игра и защо се възприема по този начин. Тъй като ти си прести да отидеш в пъба, в кварталния пъб и да видиш на бара до теб Ширър и да изгледате заедно мачът. И това е реципрочно, защото той после беше разказал, че примерно когато е влезнал в сектора, не са го обградили на секундата. Веднага имало е някаква известна доза уважение към това, че той е сред тях и не е било веднага на секундата всички с телефоните, селфите и работи, независимо, че живееме в това време. И са изчакали до полувремето, примерно, или до след края на мача, за да се снимат с него. Изключително нещо. Секторът беше от 70-та минута нататък, само песни само за Ширър. Тогава вече се видя. Чак тогава, между другото, се обърна фокуса върху Ширър. До тогава всички привърженици си гледаха матча, защото беше много важно Нюкасъл да спечелят тази среща. Ами аз пожелавам на Нюкасъл да спечелят следващите среща в FA Cup турнира. И аз си го пожелавам, но това е така в сферата на фантастиката. Не, теоретично те играят, си ти играят много трудно с Нюкасъл. Ако се замислиш... Те пак не останаха играчи в Нюкасъл. Антони Гордън се контузи, Дан Бърн се контузи. Пак вече няма. Наистина няма такъв сезон. Нюкасъл за мен и Ливърпул са двата отбора, които бяха най-пребити през целия сезон. То просто няма оправия. Няма.
Антони Гордон, между другото, аз чакам да го видим в националния отбор, може би тази година, защото направи много силен сезон. Ти ще да го гледа сега. Ами той днес, ние, в момента, в който правим разговора, до няколко часа би трябвало да обяви разширения състав за лятото. Има доста песимисти. Също не е ясно каква е контузията на Гордон. Първоначалните спекулации бяха за 6 месеца, така че... Това е ужас. Но после пък има спекулации, че се върне до 2-3 седмици. Да. Да изчакаме. Но, много хора са притеснени от това европейско, от гледна точка на това, че Англия има най-голям потенциал да бъде фаворит заедно с Франция, естествено, защото французите имат по 2-3 отбора и че там Саутгейт какво ще направи, едва ли не... Аз също съм от тази група, не която... Не много хора, всички хора се притесняват. Тежко скептично настроени сме към Саутгейт, но от друга страна, наистина, виждаш ли по-добър момент от този Англия да спечели голям форум за първи път от 66. Виждам някъде в бъдещето, когато Саутгейт не пусне. Мислиш, че пак ще успее да... Еми, до сега не ни е разочаровал в кавички, нали? Винаги успявал да измисли как Англия да не спечели, включително и на, поне за мен, домашното европейско първенство, което англичаните имаха през 2020 година, с финал на Уембли срещу Италия, с ранно попадение. Това всичко беше нарисува. Спечелен матч срещу тази Италия. Той не успя да го спечели, така че нямам чак толкова причини да вярвам, че този път ще е нещо различно, дано да не съм прав, защото отбора, поне до момента като качество, той е от 6-7 години е най-добрия в света. Еми, да кажем, да, въпреки че когато нямаш постиженията, за да го кажеш, те е трудно да кажеш най-добрия. Като индивидуалности говоря, дори ако ги сметнем като трансферни суми и като стойност на футболистите, като присъствие в клубните отбори, нали, такъв отбор е събран, няма нещо подобно на друго място, макар че това не винаги ти гарантира успехите. Очевидно, както е видно, да. Очевидно, да. Аз като гледам националния отбор на Англия, в момента мога да мърмера с зор така, кусур на едно-две места само. Защото халфа ли на нападение, само като погледнеш формата, в която са Белингъм, Фолдън, Кейн, Букайо Сака. Ти ще се чудиш как да ги наредиш. Единствено, примерно, отляво и Грилиш и Рашфорд, които са ти двамата основни, които могат да играят отляво, в момента не се наслаждават. Както ти би казал в коментар, не се къпят в слава с представянето си напоследък. Но косурите... Не би го казал точно така, но най-напред. Иронично казвам, че иронично би го казал така. Ти човек, на последното студио, помниш как ме представи? Гостувах, значи, приятели, гостувам в Диема на матча на Арсенал и Ливърпул. Арсенал и Ливърпул за първенство. И съм в комбинация госта с председателя на фен-клуба на Арсенал за България, което е супер, не няма лошо. Трябва да има баланс. Виктор Врачев открива студиото. Каза, нали, за мен е голямо удоволствие. Голям матч, бла-бла-бла. И гостувам и председателя на фен-клуба на Арсенал. Георги Стоянов. Георги Стоянов. Поздрави за Жоро, извинявам се, че ми отнес секунда да се сетя. Председателя на фенкова на Арсенал, Георги Стоянов, и председателя на фенкова на Дарвин Нунес от ЖК Разсадника Коновица, София. Деян Веселинов. Викам, това беше най-доброто си представяне. Ever. Но да, съм наистина голям фен на Дарвин Нунес. Че има и за какво да си буфен, особено. Ето, за мен уникален футболист. Да, така е, така е. Като даденост. И сега, че е малко луд див уругваец, аз не знам какво са очаквали то хората от уругваеца. Това още повече така завършва аурата му, сестру. Плюс това, ние имаме история, нали? Сега помниш, имахме си Суарес, с който ги е хапеше, бриташ и така нататък. Та, не знам изобщо откъде тръгна това престане за къпането. Защитата, може би ляв защитник няма в добра форма в Англия. Централни защитници, освен Стоунс, не виждам кой. Освен ако не викне Дайер сега. Велики е единствен Хари Магуайер. Хари Магуайер ще бъде в състава, но ти трябва... В интерес на истината, той не прави... За Англия играе добре. Да, с което да си компрометира. Ай, си върна малко и формата, той е любимец на треньора. Въпросът е, че... Той игра за Англия, когато не игра за Манчестър Юнайтед, сега поне играе за Манчестър Юнайтед, така че би трябвало да е в още по-добро. Ама ти трябва поне 4 централни, с които да отидеш, така че поне извън него и Джон Стоунс, вероятно ще трябва да се помисли още кой. Ляв бек, според мен, не мога да сета на прима виста някой, който да... Да, Бен Чилвел трябва да е здрав, за да играе. Той там пак се контузи. Люк Шоу се контузи. Люк Шоу е контузен, Бен Чилвел е контузен. Там е проблемно звено. Накрая ми струва, че ще преме до Джо Гомес, който играе на всички позиции в защитата. Но... Или отново Киеран Трипиер, който изкара световното първенство като ляв крайен бранител. Така че... Там е някакъв проблем. И другото, нали, от години се говори за вратарската позиция, дали няма нещо по-добро, но аз не виждам кое е, въпреки че не мога го понасям. Си признавам, че е добър вратар.
на фона на... То няма... Ти кой би сложил? Нали, Ник Поп, който е ясно, че... Той пък от много време няма да играе, оттък му сега ще се завърне... Но той не е при играта с крака нещо, което е важно, абсолютно задължително в съвременния футбол. Още повече струва ми се на международно ниво. Той не е това, което е Джордан Пикфорд. А и целият стил на Евертън е ориентиран към тези 40-50 метрови подавания на Пикфорд. Пикфорд го тренира това дори по време на двубоите на Евертън заради директния стил на гарамелите. Така че да, той е изборът. Той е... безапелационен номер едно в момента. Аарон Рамсдейл също си загуби място в Арсенал, нали? Тези, които се говореше, че евентуално биха могли да сменят Пикфорд. Пикфорд ще си паси. Наредихме състава на Саутгейт, остава той да направи глупости. И ще вдигаме трофеята. Ние с Виктор редовно гледаме някакви матчове на английския национален отбор, заедно в една палава бригада, в която участват много хора от футболните квизове на Куи Суарес. Специален поздрав за този отбор, който днес ще триумфира в квиз на нашите приятели от Топка. Е, да се чувстват така ли поздравени. Се казва на нашия отбор, в който я ще отбора, в който ти днес дебют ли ти или си? Абсолютен дебют. Ами ако днес дебютираш, да, отбора се казва Куи Суарес. Обещавам да отговоря поне на един въпрос, но аз ще се съсредоточа върху нещо друго, докато имаме хора, които са доста по-напред с така в спомените в този отбор. Динко Гоцев са много по възрастни, нали? От точно нас така. И помнят много повече Румката неща. Знае много, Андрей знае много. Значи това са момчета, които носят Куи Суарес на гърба си. Аз съм талисмана, водоноска, човек за настроение. Сега идваш и ти, вече настроението ще е двойно по-силно. Имаме шанс. Единствено се прекръстихме, когато имаше баскетболен квиз пак на нашите приятели от Топка. Тогава бяхме временно Куи Скола. Нали? От Уис Скола. От Уис и Куис. Абе, страшни хитръци. Благодаря ви, че бяхте с нас, приятели. Ние тук ще сложим точка на този епизод на Спорткаст. Не ни остана много време да... Защото кратък разговор направихме с Виктор. Час и половина, два някъде сигурно има вече. Не ни остана време да се заядем с него по-сериозно. Затова след време ще дойде пак. До тогава може да съберем и малко въпроси от вас към него, ако имате. Или просто да ни дадете други погледи на това, което мога да протече като дискусия. Аз понеже знам, че той е много добър и точен в прогнозите. Аз съм силно разочарован от отношението му днес, защото го питах кой ще спечели шампион. Лига покри се като мишка, покри се като Кевин Де Бройн оня ден срещу Ливърпул, второ с по време. Порозовях като Кевин Де Бройн преди смяната. След това, какво го питах за вижда лига? Англия ми 34 на 33 на 33. Казах ти Манчестър Сити, сега след това, нали, да не ти е толкова кофти, че Ливърпул няма да станат шампиони, поне според му. Добре, простема да ти е. Човек, който... ще продължите да слушате, слава Богу, в коментарите си в английската висша лига. Тук изцяло лично мнение казвам и слава Богу, защото е важно хората, които слушаме, да имат тази страст и тези познания за английския футбол, за да може да ни е кеф пред екрана. Абонирайте се за канала, последвайте, гледайте кратките парчета във Facebook, TikTok, Instagram и навсякъде. Стига толкова от мен. Чао!